скандали на сесията в Хасково. Изгониха общински съветник за арогантно поведение. Безплатното саниране в Хасково продължава. Мартинският базар отвори врати. На 5 февруари вие сте с новините на ITV. Добър вечер! За втори път общинските съветници гласуваха детската градина в Хасково да струва 1 лев на ден. Това стана на днешното извънредно заседание. То бе насочено заради техническа грешка в докладната. Общинските съветници гласуваха още една извънредна докладна за корекция на приложение в бюджет 2018. Заседанието премина в крясъци и обиди. А общински съветник бе изгонен от залата заради арогантно поведение. Извънредното заседание на Общински съвет бе насрочено заради явна фактическа грешка в докладната за намаляване на таксите за детски градини. Според общинските съветници от Коалиция за Хасково обаче не може да става въпрос за грешка, тъй като проекта на докладната е бил на сайта и е минал през всички комисии. От групата обявиха, че той ще падне в съда, без да обяснят защо. Бе предложено решението да бъде отменено. Всичко друго, отварям скоба, което тук гласуваме сега, ще е една агония и удължаване на нищото. Не го правим за нашите господаватели, ние го правим за всички млади семейства в община Хасково. Ние не го правим за дадена част от населението. Ако вашата практика до сега е била такава, нашата не е. Липсва каквато и да бъде финансова обосновка. Миналия път споделих, в момента ние общината даваме около 7-8 хиляди лева. При новото разпределение, ако се приеме, ще трябва да вземем някъде към 1,5 млн. Откъде ще ги вземем? В крайна сметка общинските съветници приеха докладната на председателя на Общински съвет Таня Захариева за поправка на фактическата грешка. Така отнес официално детската градина в Хасково ще струва левче на ден. Писмо от кмета Беливанов пък е наложило входирането на още една спешна докладна. Тя е за промени на приложение 10А в бюджета. В писмото си градоначалника е изискал и информация от Общински съвет по 6 точки. Аз ще ви отговоря, господин Беливанов. Отговора няма да ви хареса. Общинският съвет е този, който контролира дейността на кмета на общината. Пред нас, пред Общинския съвет, вие сте длъжен да давате отговори и отчет, а не обратното. Такъв е законът и трябва да го спазвате. Откъде ще дойдат тези сега, пример, за общински, за детските градини? 1,100,000, откъде ще дойдат? Отново трябва да прехвърлим цялата рамка бюджетна. И заради задаем тези въпроси, аз мисля, че хората, които го предложат, са го обмислили, за да ни дадат насоки. Ще се постараем да го обсъдим това, което го предлагате, за да го изпълним. Че бюджетът е постижим, дори без ново напълване. Господин Беливанов просто иска работа, много работа. Благодаря. По време на обсъждането се стигна до крайности, обиди и крясъци. Наложи се председателстващия заседанието Димитър Полихронов да изгони един от съветниците от Коалиция за Хасково заради изключително арогантното му поведение. Слушай, аз съм бил журналист тук, Олдер. Господин Пеев, идейте. Жоро, един и господин Пеев, моля ви се, напуснете залата. Не знам до кога ще се позволява арогантно, невъзпитано и нетърпящо такова прецедент, абсолютен прецедент държание на един общински съвет. Ще отстранявам ви от заседание. На основание? Ами, член 60. И едно, по отношение на общински съветник могат да бъдат прилагани следните дисциплинарни мерки. Напомняне, забележка и отстраняване от заседание. Благодаря ви. Заслужено си го. Чао. В крайна сметка и тази докладна бе приета. По предложение на Антон Иванов от ГЕРБ, съветниците няма да получат възнаграждение за днешното си заседание.
Водата в две хасковски села е забранена за пиене и готвене. Причината е завишени количества на уран. Това съобщиха днес от Регионалната здравна инспекция. Жителите на Динево и Малки Воден не могат да ползват течността от чешмите за питейни нужди. От ВК Хасково са осигурили водоноски. В петък служители на Регионалната здравна инспекция направили проверка на кладенеца, снабдяващ село Динево с вода и открили отклонения по показател естествен уран. Веднага е била издадена заповед от кметството да не се използва водата за пиене и готвене, а от ВК Хасково е била изпратена и водоноска. Днеска Рези, Хасково, ВК Хасково бяха в Динево, пак вземаха проби. Те се вземат системно както и от питейната вода, така и от водоноската. Те първа ще разговарям с кмета. Доколкото разбрах, трябва училището и ставителна да имат бутилирани, водата да е в бутилки. Надявам се най-скоро време всичко да се оправи, ако не трябва някакво решение да се вземе, нали, за преместване на водоизточника. Предполагам, но не знам. За жителите на село Динево урана във водата не е новост. Те отдавна не използват течността от чешмите за питейни нужди. Ние отдавна го имаме този уран в тая вода и сега ние сме на минерална вода с години, не от сега. А за какво използвате водата? Водата само за миене. И за къпане, друго не, при нас и това е противопоказано, то е уран с онкозаболяванията. Притесняваме ли се? Ми притесняваме се, как няма се притесняваме. Може ли да не се притесняваме? То е уран, той вреди, както химиотерапията, така и урана вреди, всичко вреди при нас. Въпреки че от ВК Хасково са снабдили селото с водоноски, масово хората си купуват минерална вода. Това обаче води до изчерпване на количествата бутилирана вода в хранителните магазини. Хората са притеснени и почнаха да си купуват масово минерална вода. Стефка е баба на 2-годишно момиченце, кръстено на нея. Тя разказва, че сама полага основните грижи за детето, тъй като родителите на внучката и работят. Проблема с водата обаче я поставя в затруднено положение. Много трудно, много. С пари купуваме водата, всичко пък не работим. Много трудно. Едва се справяме. А от водоноските не използвате ли вода? Няма как да ида с нея. Аз сама сега гледам, таткото и майката са на работа. Тук ни е близко магазина, търчим до магазина и така. Подобна е и ситуацията в село Малки Воден, където също е открито завишено количество уран. От Регионалната здравна инспекция са издали забрана да не се използва водата за пиене и готвене, а от ВК Хасково е изпратена водоноска за нуждите на хората. Предепидемични мерки са обявени за общините Свиленград и Тополовград. Преустановява се дейността на детските и женски консултации, профилактичните прегледи и имунизации. Ограниченията са в сила от 6 до 9 февруари включително. За същия период се преустановяват плановите операции и свижданията. От днес противогрипните мерки за Димитровград, Хасково, Харман ли, Любимец, Стамболово и Симеоновград отпадат. Безплатното саниране в Хасково продължава. От днес стартира нова процедура за участие в програма за енергийна ефективност на масивни многофамилни жилищни сгради до 35 апартамента в тях. Средствата са осигурени от оперативна програма Региони в растеж. По новата програма допустими за енергийно обновяване са многофамилни жилищни сгради, които са масивни, проектирани са преди 26 април 1999 година и са извън обхвата на Националната програма за енергийна ефективност. В блоковете и кооперациите не трябва да има повече от 35 апартамента. От днес стартираме приема на тези заявления, след което те ще бъдат оценявани за допустимо заявленията, дали отговаря този дом, обект на изискването на оперативната програма. След това община Хасково ще изготвя фишове за кандидатстване, за проектна идея, които ще бъдат подавани към работната група и след тяхното оценяване тези обекти ще бъдат вкарвани в инвестиционната програма на община Хасково. Идеята е, когато има свободен ресурс по тази програма и един път одобрени тези блокове, те съгласно процедурата да бъдат включвани в проекти за кандидатстване. Средствата, които ще се отпускат по оперативната програма, ще бъдат 100% безвъзмездна финансова помощ, без съфинансиране от страна на сдруженията. Пълният комплект документи за кандидатстване е качен на сайта на община Хасково в раздел «Новини и обяви».
На този етап свободен ресурс в нашата инвестиционна програма за обновяване на многофамилни жилищни сгради е 800 000 лева. На оперативната програма периодично ще се публикува на сайта освободения ресурс по процедурата Проектна ОС 1 и ще обявява всяка община какви свободни ресурси има, за да може да кандидатстваме със следващите одобрени жилищни блокове. До момента по Националната програма за енергийна ефективност в Хасково има над 60 напълно санирани блокове. Прокуратурата проверява кмета на Първомай Ангел Папазов. Сигналът е подаден от общинския съветник от ГЕРБ Христо Вълчев. Той е засключена на изгодна сделка от градоначалника. Твърди се, че закупените през 2016 два сметовоза за 265 000 лева са на цена много над пазарната. Преписката се изпраща към специализирания наказателен съд. През 2017 година общинския съветник от групата на ГЕРБ Христо Вълчев пита кмета на община Първомай защо са закупени два сметоизвозващи камиона на цена 265 000 лева при положение, че цената им е между 19 900 и 42 000 евро в интернет. Отговорът не го удовлетворява и той започва своя проверка, която установява, че обществената поръчка е направена през март 2016 година и е с прогнозна стойност 266 000 лева без ДДС. Явила се е само една фирма, която дава само с 1000 лева по-малко, а едно от изискванията е да има снимков материал. Тоест, според Вълчев, критериите са нагласени. В случая става въпрос за злоупотреба с публични средства, т.е. нашите пари са похарчени не както трябва. Действията на кмета Папазов са подкрепени с решение на Стария общински съвет, който през 2016 година гласува 320 000 лева за сметосъбираща техника. Предходният общински съвет има принципно решение тези пари да бъдат употребени с такава цел. Обаче това решение не дава право на кмета да харчи тия пари просто така. За тези пари трябваше да се купи нещо на такава стойност. А както в случая виждаме, стойността, реалната на закупеното е поне три пъти по-ниска. Тоест, парите не са похарчени целесъобразно и нашия интерес, интереса на жителите на Първомай е силно накърнен. Проверката срещу Папазов е започнала още в края на миналата 2017 година и е засключена неизгодна сделка при закупуването на два сметовоза. Искам да ви кажа, че за момента тече такова разследване, най-напред беше в окръжна прокуратура, където съответно специалистите и всички, които са участвали в тази процедура, дадаха своите показания и аз не виждам нещо, което да ме притеснява. Нека съответните органи да преценят всичко законно ли, но от моя гледна точка за мен е процедурата нормална и законна. Покупката на автомобилите не е заложена в началния вариант на инвестиционната програма за 2016 година, а средствата за осъществяването ѝ са отразени като служебна корекция на по-късен етап, след като е получено одобрението на РИОСВ Пловдив. Обявиха конкурси за началници на 15 от отделенията в Хасковската болница. Това става заради изтичане на 3-годишния мандат и след решение на съвета на директорите. Позициите вече са публикувани на сайта на здравното заведение. През тази година нови началници ще имат 15 от отделенията в Хасковската болница. Това са хирургия, неврологично, неврохирургично, очно, урологично, отделението по неонатология, детско-спешно, микробиологичната лаборатория, клиничната лаборатория, съдебна медицина, хемодиализа, образна диагностика, клинична патология и трансфузионна хематология. От кандидатите се изисква висше медицинско образование, специалност по профила на отделението, стаж не по-малко от 3 години след придобиване на специалността и да са членове на Българския лекарски съюз. Конкурсът е на два етапа. Първият е защита на писмен проект на тема «Развитие и перспективи на отделението в условията на нарастваща конкуренция и ограничен финансов и човешки ресурс», а вторият е събеседване по писмената разработка на кандидата и върху различни нормативни документи в областта на здравеопазването, като Закона за здравето и Закона за лечебните заведения. Кандидатите могат да се класират само ако са изкарали оценка над 4,50. 5-годишно дете пострада при тежък инцидент на пистите в Пампорово. Детето е ударено от преминаващ сноубордист. В момента е в болница в Пловдив с опасност за живота.
Детето е с черепно-мозъчна травма и опасност за живота. В момента е в клиника в Пловдив. То беше докарано в спешна помощ в Смолян в безсъзнание, след което лекарите са преценили, че трябва да бъде транспортирано. Тежкият инцидент е станал днес по обяд на писта Снежанка 6, където се пресичат ски пистата и пистата за сноуборд. Пострадалото дете е било на пистата с родителите си. 15-годишният сноубордист от София правил скок там, скачайки, паднал, ударил детето в гърба и паднал върху него. Травмата е изключително тежка и затова районната прокуратура в Смолян в момента наблюдава досъдебното производство за неумишлено причиняване на средна телесна повреда. По първоначалните данни на прокуратурата все пак детето е било неумишлено блъснато от 15-годишният сноубордист. По случая се извършват процесуално-следствени действия. Оглед на мястото на происшествието предстои да бъде извършена и съдебно-медицинска експертиза относно причинените телесни увреждания на детето. Заловиха 32-годишен нало-измамник. Мъжът се опитал да отмъкне 5000 лева от 68-годишна димитровградчанка. Измамникът е бил задържан в момент на получаване на парите. Арестът на 32-годишният мъж е бил осъществен на 3 февруари след обяд, около 15 часа, докато провеждали операция. Димитровградските криминалисти забелязали в района си сливенски автомобил Volkswagen, в който бил и въпросният извършител. Впоследствие полицаите проследили колата. 32-годишният жител на сливенското село Сборище успял да заблуди 68-годишна жена от Димитровград по схемата съдействие на полицията, в резултат на което тя хвърлила от терасата на дома си приготвените 5000 лева. Криминалистите заловили извършителя в момента, в който прибирал парите. Образувано е досъдебно производство. Ръчно направените мартеници се предпочитат от купувачите. От началото на февруари вече се предлагат мартеници в 40 обекта в центъра на Хасково. Големият пик на продажби обаче се очаква в последния ден от месеца. В къщичките в центъра на Хасково вече се предлагат първите мартеници. Въпреки че началото на февруари някои от хасковли побързаха и закупиха амулетите за здраве за своите близки в чужбина. Предпочитаните мартеници от купувачите и тази година са ръчно направените. Доста се търсят вълнени, от вълна изработени, естествено ръчна изработка. Предлагат се, най-често търсят в комплект по 5 броя, по 10 броя, но предимно с естествени материали. Ръчно направените мартеници могат да бъдат изработени не само от червени и бели конци, а също и от вълна, кожа и текстил. На пазара за първа година се предлагат и мартеници с бродерии, а цените са според изработката. Най-евтиното от 1 лев до 5-6 лева, вече по-големите има и вече доста големи, които стигат до към 10 лева. Най-големите, които са за офиси, за къщи. Търговците и производители на мартеници очакват последния ден от месеца, когато ще и пика на продажбата на червено-белите конци. 1701 лева събра танцов клуб Евридика с благородна инициатива в подкрепа на Васко Найденов. Мъжът от Първомай се нуждае от финансови средства в борба с онкологично заболяване. Десетки хора подкрепиха каузата на Васко. Фолклорен флашмоб «Танцов клуб Евредика» привлече вниманието на десетки първомайци върху необходимостта да помогнат на своя съгражданин Васко Найденов и с помощта на граждани и гости на Първомай събра сумата 1701 лев. Инициативата е благородна и по принцип това е млад човек, първото което е. И оттам нататък вече човек от Първомай, човек от градина, с корени от градина, трябва да го подкрепим. Дами и господа, фолклорът е едно изкуство, което е заложено в нашата ДНК и той ни кара да бъдем по-добри. Добрината е онова нещо, което ражда солидарност. Чувството, че можеш да помогнеш на някой, независимо с какво, е много силно в нас. Това е чудесна инициатива. Те подпомагат, винаги са подпомагали такива случаи, когато има. Хубаво е, че обществеността се ангажира за разлика от държавата и социалните структури, които биха могли да помагат. Само няколко дни преди това и Общинският съвет на Първомай гласува да бъде отпусната сумата от 3000 лева в подкрепа на Васко. В общинския бюджет се заделят всяка година средства, с които се подпомагат финансово нуждаещи се граждани. Бюджета, който не е много голям,
Но въпреки това Общинския съвет откликва на всички такива инициативи и такива проблеми, когато възникнат. По решение на двете комисии, финансовата комисия и здравната комисия, се взе решение да се отпущат средства на предимно на деца и на пациенти, които са с животозастрашаващи заболявания, което действително с сумата, която ще отпуснем, да се получи ефект за самия пациент и за неговите близки. За по-малко от половин година общността в Първомайско за втори път показва солидарност с хора, нуждаещи се от финансова помощ. Преди месец със средства събрани благотворително беше оперирана ученичката Валентина Тонева, която в момента се възстановява успешно. Геометрия на сетивата, така е озаглавена първата самостоятелна фотографска изложба на 22-годишната Стела Танева от Хасково. Творбите на младата фотографка могат да се видят от днес до средата на февруари в галерия Форум. 34 снимки на различни геометрични фигури, показани по нестандартен начин. Така изглежда изложбата на хасковлийката Стела Танева. За стъчи са из цяла Европа, защото аз пътувам много и съм заснила някои в България, други в Англия, в различни европейски страни, Белгия, Франция. Стела е завършила Хасковската езикова гимназия, след което 3 години е учила фотография в университета Съндърланд, Великобритания. Настоящата изложба е и нейният дипломен проект, работата върху който е продължила година и половина. Търсех най-главно геометрията в композицията и се опитах да снима всякакви геометрични фигури, като прави, триъгълници, квадрати, кръгове. Да, това ме фаща погледа геометрията. Момичето е възпитаничка на школата по фотография към младежки център Хасково. Сложната и скучна наука, математическа наука, геометрия, трябва да я превърнем в нещо, което е атрактивно, което е разбираемо и което е интересно за зрителя. Всички геометрични фигури, като квадрат, правоъгълник, триъгълник, окръжности, спирали, трябва наистина да затанцуват, за се покажат в друга светлина пред очите на зрителя на тази изложба. Какви жанрове са използвани? Разбрах, че са различни видове. Да, точно така. Значи макро, което е специалитет на Стела, пейзажна фотография, имаме силуетна фотография, имаме дори натюрморти. Това е като цяло. За сега Стела не смята да се връща в България, а иска да се реализира в Великобритания и да работи като фотограф на свободна практика. Сийка Василева е новият административен директор на фолклорен ансамбъл Родопа. Тя поема ръководството от този месец. Междувременно ансамбълът се готви за ново национално турне с музикално-танцовият спектакъл «Невястата». Танцорите на ансамбъл Родопа усилено репетира сцена от спектакъла «Невястата» с указания на главния си художествен ръководител Адриан Петров и подзоркия поглед на новия си административен директор Сийка Василева. Голямо предизвикателство, но аз съм била и преди това директор в ОДК и имам дългогодишен опит, така че мисля, че ще се справя с работата. Освен това съм човек, който му харесва да работи с хора. Работила съм през целия си живот и с деца и с големи. Мисля, че няма да имам проблеми. Василева беше отличена като хореограф на 2017 година, когато спектакълът «Невястата» спечели най-голямата награда в България за ансамблова постановка, а ансамбъл Родопа беше определен за ансамбъл на годината. Това е много отговорно и трябва да си запазим мястото, да вървим все по-напред, да работим все по-професионално, по-голяма дисциплина. Още следващата седмица ансамбълът тръгва на национално турне с «Невястата». Сега започваме с първите 6 града – Велико Търново, Габрово, след това са Дупница, Благоевград, след това отиваме в Бургас, а в момента менеджерския екип на ансамбъл работи за подготовка и на останалите дати. Те ще бъдат в края на март и през месец април. Проблем е с залите в страната, в много от тях зимата няма отопление, иначе публиката ни чака във всяка една точка на страната. За ансамбъла предстои участие в преглед на професионалните ансамбли в България, както и в международен фестивал в Гърция. Готвят се и за панорамата на фолклорния танц.
Работиме в паралелно по 3-4 линии, влизаме да записваме в студиото на Радио Пловдив, тъй като ансамбъл отдавна не е правил записи, популярни обичани песни, изпълнения на оркестъра, след което ще направим видеоклипове. Музикантите, певците и танцьорите готвят и съвсем нова програма, която директорът Сийка Василева за сега реши да запази в тайна, за да е изненада за публиката. Християн Христозов остана извън борбата за медалите на Европейската отворена купа по джудо за мъже. В първи кръг на надпреварата в категория до 66 кг хасковлията загуби от състезател на Украина. Отборът на Хасково записа 3 победи в зоналното първенство по хандбал за девойки до 16 години. Последният кръг се изигра през почивните дни в зала Спартак. 100% успеваемост за Хасково при домакинството на трети кръг от първенството на зона Тракия. Хандбалистките записаха 3 победи, с което оглавиха класирането при 16-годишните. Домакините стартираха с труден успех срещу Ники Спорт с 20-19. Подобна бе ситуацията и във вторият двубой за Хасково Лики, които спечелиха срещу Свиленград с 21-19. В третата си среща Хасково победи Панагюрище с 28-26 гола. 3 победи от 3 срещи. Това до сега, нали, на тази възраст не сме го постигали. Винаги ни се е изплъзвал поне единия отбор, но вчера, може би, и домакинството се оказа влияние. Се представихме добре срещу Ники Спорт първо, защото до сега никога не ги бяхме били на тази възраст и успяхме да ги победим с един гол, но все пак е победа. Сред топ реализаторките на кръга отново бе Василена Шомова, която отбеляза 44 попадения. Утре пък са мачовете от зоналното първенство за девойки до 19 години. Хасково ще играе с тимовете на Панагюрище и Ники Спорт Сливница. И на тях ще видя как е протекла подготовката зимната. Ако утре се поздравим с успех, значи всичко е било наред. Преди срещите от втори кръг Хасково Лики са първи във временното подреждане. Целта и тази година е класиране на държавните финали и защита на трофея от 2017 година. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV и прогнозата за времето от екипа ни. Хубава вечер, дами и господа!